кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. За четвърти път професионална гимназия по икономика и туризъм професор доктор Асен Златаров Петрич участва в Европейската олимпиада по статистика. Тази година с два отбора на 11 и 12 клас по трима ученици. По-малките ученици отбор Hope са обработвали статистически данни за 7 години. Изискуемо информацията да се предаде синтезирано само в 8 слайда. Националният кръг на Европейската олимпиада по статистика се провежда на два етапа. Първият етап чрез попълване онлайн на 3 теста, всеки от които се състои от 10 въпроса от затворен тип, предизвикателство и атестация за добра теоретична и практическа подготовка. Златаровци се вписаха в този аспект със своето участие. Специфичното тук е, че от един анализ на данни, т.е. от една съвкупност на данни, ние трябва да извадим най-важното и да го представим по такъв начин, така че нашите зрители на презентацията, втори кръг в нашето състезание беше презентация, да разберат за какво става въпрос конкретно за дадени данни. Да. Как се справихте? Ами, мислим, че се справихме доста добре с заданието, защото не беше лесно. Информацията беше доста обстойна. Не мога да не попитам и каква беше конкуренцията. С колко отбора се състезавахте в този национален кръг? За съжаление, не можем да разберем точния брой до приключването на самото състезание, но знаем, че са доста. Имаме доста голяма конкуренция от цяла България, така че очакваме да си стане състезание. Сега един въпрос към Лея. Какво ви дава на вас участието в подобен род състезания на национално ниво, вече имайки възможност да премерите сили и с представители и на други такива елитни училища, каквото е професионалната гимназия по икономика и туризъм, професор доктор Асен Златаров? Да, аз съм изключително доволна, че решихме да участваме, защото това е един много голям опит, защото на нас ни предстои да изучаваме статистиката все повече и повече. Наистина беше трудно и нещо ново за нас, защото ние изучаваме статистиката за първи път, но също време беше много интересно и мисля, че доста ще ни помогне за напред. Както каза Ива, конкуренцията е огромна, даже още не знаем точния брой на участващите, но аз мисля, че се справихме достойно като за първи път и очакваме хубави резултати. Предполагам и трите сте на едно мнение, затова директно ще се обърна към Марина. Какво ви накара да изберете точно да се състезавате в тази област? Как се решихте на това нещо и кое беше интересното по време на състезанието? Съгласявам се с Лея това, че ние за първи път, за първа година изучаваме статистика и просто решихме, че ще бъде едно интересно преживяване и решихме да се пробваме и просто да видим докъде ще ни доведат нашите така умения, които сме така заградили за този малък период, в който изучаваме този предмет. Но интересното беше това, че първо сме екип, отборна работа и беше много забавно сами и така заедно да правим тези неща. Питах и за статистическия анализ, който сте правили на място. Малко повече подробности за зрителите на телевизия Запад. Да, статистическия анализ беше за втори кръг. Нашата задача беше да направим анализ за брутното производство на електрическата и топлинната енергия. Беше за периода от 2013 до 2019 година. Трябваше просто да изкараме, както каза Ива, имахме доста обстойна информация и ние трябваше да изберем най-важното. Мисля, че успяхме да се справим така доста добре и се надяваме за добри резултати. На 18 март се очаква да бъдат публикувани резултатите от участието на златаровци в Националния кръг на Европейската олимпиада по статистика. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.